Здравейте, многомилионна публика на Гласът на танца. Днес пореден епизод ще разнищваме танцовото изкуство и днес на гости ми е Цветомир Цветанов. Здравей, Цецо, добре дошъл. Здрасти, много е приятно. Ние тук си говориме, както познаваш от... както говорихме в предварителния разговор, си говорим предимно за танци. Ти имаш танцов състав, за който ще разкажем, ще разкажем в последствие, който се позиционира в Париж. Точно така. Така, ще стигнем и до него. Но преди всичко, откъде си ти? Родом идвам от град Годеч, който е недалеч от София. Да. И е недалеч от сръбската граница. И кога почна, там си израснал, там си учил? Там съм израснал, там съм учил до седми клас. След седми клас започнах да уча в София. И къде? всъщност в София съм учил в 151-во, бившото национално соло София. То къде е това 150? В Овча купел. Това българска. Аз за това не го знам. Това е много далече, де си говорих при малко. Да. Аз съм тук в Малсте, до Овча купел, няма как да го знам. И кога почна да танцуваш? Аз започнах да танцувам... Всъщност, преди да почнеш да танцуваш, нещо друго правил ли си? Не, защото аз съм започнал да танцувам страшно малък, в смисъл на 5 годинки. Яко, къде? Съм започнал да танцувам и в Годеч, разбира се, имаше синдикален дом на времето. Може би съм танцувал няколко месеца в този синдикален дом. И то беше при един мъж, хореограф от Драгоман, но ще ти изложа как се казва, да, той е бил много малък. Да. И след това спрях за кратко време. Не бях много впечатлен от танците и започнах, може би нашите ме накараха да започна отново на 6 годинки. Имаш една година пауза. Танцувах няколко месеца и след това вече не исках да танцувам. Между 5 и 6 си дал почивка, малко да починеш от голямата сцена. И след това на 6. И къде почна на 6? В читалището. Те тък му бяха затворили вече синдикалния дом и състава вече беше в читалището. Със същия хореограф или? Не, вече беше Мария Цветанова, която доскоро ръководеше ансамбъла в град Годеч. Браво! И там при нея до седми клас? При нея всъщност не до 7 клас, при нея до 25 годишна възраст съм Браво! Браво! Как тази Мария Цветанова, тази Мария Цветанова глупости, как ме запали ли? Не е запали думата. Какво те накара да останеш 20 години почти при нея? През времето аз всъщност съм прекъсвал отново, да е момента, в който дойдох в София, нямаше как да ходя на репетиция в Годечкото читалище. Аз всъщност в Годеч това е едно от малкото неща, с които можеш да се занимаваш на времето. Сега вече доста се е развил града, но на времето имаше футболен клуб, имаше в читалището, имаше народно пеене, фолклорни танци. И всъщност аз никога не съм бил спортна личност. Тъмън ще те питам, спортувал ли си? Спортувал съм, не сигурно казвам танците. Да, пробвал си най-вероятно като всички по квартала. Пробвал съм и тайквондо. Какво тайквондо? ITF или VTF? Значи толкова съм го пробвал, че толкова мога да си кажа. Ама пак в Годеч. Да, точно така. Той имал голяма дейност в Годеч. Аз мислих, че има танцов състав и всичко се върти около него. С времето, тъй като имаше и учители, които идваха от София в нашата гимназия, имаше и учители по физкултура, които се опитваха да развиват други дейности частни, не към училище. Да, точно така, не бяха към училище. Да. И съответно в началото винаги в един малък град, предполагам ти е ясно, че винаги в началото има голямо любопитство да се опита и след това има прилив на много народ и след това този... То не знам дали е само в големия град, в малкия град това е... Да, просто в големия град имам чувството, че по-малко се усеща, защото е постоянно имаш някакво такова. Да, концентрацията в малкия град е по-го усещаш, защото деца вика познаваш всички, да, които... Точно така. Да. И
И това ми е опита с спорта на мен всъщност. След това опита ми с спорта е само в училище. А в танцовия състав, той как се казваш танцовия състав? Лудо Младо. Лудо Младо. Точно така. Той имаше много, предполагам. На времето имаше страшно много танцори. Дори аз след като завърших хореография, работехме заедно с Мария Цветанова. Тя беше основно на фолклорния състав. Аз бях по съвременни танци и имаше доста деца в читалището. Човек, сега ти толкова неща каза. Какви съвременни танци? Аз всъщност от 2008 до 2016, точно така, ръководех съвременни танци в читалището. Съвременни танци, хип-хоп, contemporary. Добре, браво, имаше ли хора? Да, имаше страшно много хора. Беше трудно да се намери момчета да се намерят, но... Ето е като навсякъде. Въпреки всичко имаше един силен период, в който имаше 10-11 момчета, които се занимаваха с брейк танци. Браво, и ти ли водеше брейк? Да, бях малко самоук с брейк танците, но това беше единствения начин да накарам момчета да дойдат всъщност, да се занимават с друг вид танци, освен народните. Mm-hmm. Добре, а ти след 7-ми клас идваш за 151 и какво учиш? В 151 съм завършил вътрешен интериор и всъщност това е втората ми страст, с която се чудех на времето точно коя да избера, що беше рисуването или танците. И тъй като много обичах да танцувам, предпочитах да се запиша в ноти, само че когато си малък, не всички избори идват и от теб. Родителите на твое място. Да. И може би до някъде е такъв правилен, грешката е вярна. Аз въобще не ги обвинявам, защото мисля, че след това имах аз избирах и всъщност успях да се занимавам да завършим. А ти докато учеше, как учеше в Овче купел и играеше в Годеч? Някъде тук в София игра ли? Една година съм танцувал в Суходол. Те бяха на... Сега малко ще излъжа, може би, защото вече е много отдавна и не си спомням, тъй като една година съм танцувал. Мисля, че беше танцор от София 6. Mm-hmm. Тогава на времето ръководителя, но състава дали беше към София 6. Ама е такъв клуб за хора или беше към читалище в Суходол. Или ансамбъл? Такъв състав, танцов състав беше, да, точно така. И имах една съученичка, която танцуваше в това читалище. И как се казваше ръководител? Не си спомняш? Нямам никакъв спомен. Виж, с Ники си говорихме скоро за него, обаче пак му забравих име. Ники Несторов е ръководителя на София 6. Точно така. Както говорихме преди малко, пак в предварителния разговор, вие много не помните имена, така че разбираемо. И как пътуваше до Годеч да играеш? Той историята е малко по-сложна, но всъщност аз първите години живеех в София самостоятелно и всъщност не пътувах към Годеч, затова там си успявах и да ходя на танци в Суходол, докато в един момент трябваше да почна да пътувам от Годеч, защото бях много послушен. Да. И всъщност от 9 до 12 клас съм пътувал от Годеч, София сутрин и след обяд и танците бяха вечер и аз ходех на репетиция. Ти си попътувал? То Годеч не е толкова далеч. Не, на един час не. С какво, с рейс или с влак? Няма влак, има само маршрутки. Супер. И на времето имаше рейс. Сега няма ли? Не, само маршрутки. И ти в кой момент реши, че искаш да ходиш в Пловдив да учиш? На мен това ми е било винаги мечта. Аз пак повтарям, че... Какво значи винаги? Как може винаги да ти е мечта да учиш за хореограф? От какво се... Аз много обичах да танцувам. Мисъл, отново Мария Цветанова така запали страст в мен в танците, че всъщност аз ходех с много голям кеф. И момента, в който трябваше да дойда в София, мисля, че толкова много исках да дойда да уча в София, да се премести от Годеч, че имаше едно единствено нещо, което ме спираше и това бяха танците, читалището, приятелите ми там. И ми липсваше една година и всъщност за това и веднага се опитах да се интегрирам в някой друг състав тук в София. Но да, след това момента, в който трябваше да си пътувам и си казах, не, връщам си се в Годечкото читалище, аз връщам си се вкъщи. Абсолютно. Да.
И това беше шанс за мен да се върна и всъщност след като исках да кандидатствам и стана така, че отидох по-скоро с рисуване да се занимавам. Това ми желание да уча фолклорни танци въобще не е изчезвало. В смисъл, аз чаках удобен момент просто решението да бъде мое. Да отида. Да, разбираемо. И аз имам подобен казус с решението да бъде мое. Добре, и отиваш в Пловдив, ти кога? Аз съм завършил само, че Пловдив съвременни танци, преди това съм завършил Варненски свободен университет с фолклорни танци. Аз мисля, че си завърших в Пловдив хореография съм завършил Варненски свободен университет. Разкажи ми за там. Това е, на времето имаше филиал в Смолян. Тоест отиде от 151 отиде в Варненския свободен университет. Точно така, в филиала в Смолян. Добре. И там как става изпити, какви са изпитите там? Изпитите са както в Пловдив. Както в Пловдив сега или? Разучаване на комбинация, разпознаване на... Питам те, защото аз съм кандидатствал в Пловдив по един начин, т.е. имаше по мое време три тура. Сега има един. И аз с трите тура съм... Да, това те... По същия начин. Имаше и писмения изпит, не знам при теб дали има. Имаше писмен, танцов, импровизационен и актьорски етюди. Нямаше актьорски етюди, имаше разучаване на едно хоро. Аз не знаех, че в Смолян има филиал на Варненски университет. Вече мисля, че не съществува, защото всъщност когато ние завършихме, филиала го затвориха и дори студентите, които бяха след нас, отидоха във Варна да завършат. И как се случи там? Ти там ли живя 4 години? Живях, беше задочно и всъщност ходихме само на лекции, на изпити. През останалото време работех в Годеч като учител по изобразително изкуство и в читалището на... Само искам да ти кажа, че преди малко ми каза, преди да почваме, че нямаш какво да ми разкажеш и че не е нищо интересно. По никакъв начин. Това са някакви стандартни неща, дето се случват. Добре бе, чакай сега. Аз се опитвам, трябва да хвана тая лавина от събития. Значи ти отиваш, завършваш училището. Отиваш в Смолянския филиал на Варненския университет. Приемате с съвременни танци. То така ли се казва? Съвременни танци специално? Не, в Варненски свободен ме приеха с фолклор. С фолклор, да, извинявай. Успоредно се занимавах с съвременни танци без да имам образование. Да, за кеф. Да, защото си го усещал, че ти допада. Така, учиш там, кои ти бяха преподаватели? В Варна ли? Да, по български танци. Георги Хинов беше ръководител, Петър Ангелов, Мария Кърджиева. Супер. Ти си събрал национален отбор даскали. Много готини преподаватели имахме наистина. Добре, и разкажи ми за досега с тия хора, с примерно с Петър Ангелов. Рече най-голям, с него да почнем. Те са хора, които аз съм наистина страшно благодарен, че все пак успях и да уча от тях, да се науча от тях и да мога да ги слушам на лекции. Аз спомените ми от Петър Ангелов и от Мария Кърджиева и от Карякова и от... Карякова, да. Да, това са такива хора, които и Георги Хинов, които когато говореха, просто времето спираше, смисъл. То така звучи само с имената. Имаше ли нещо общо между тях четиримата, като нещо, което сега се сещам, отделно от темата, като нещо, към което искаха да ви научат? Нещо, защото пък аз с на Кати Кайрякова сина и сме в един курс в Пловдив сме учили и знам, той крак разсъждава и съответно знам откъде му е дошло това да разсъждава по този начин. И ми е интересно дали тези четирима човека, които каза, имат не еднаква, ами имат нещо общо като послание, което искат да ти внедрят на тебе в главата, за да можеш да разсъждаваш по този начин. Колкото и парадоксално да звучи, според мен единственото общо, което имаше между тях, защото за мен и всичките бяха различни, въпреки че Мария Кърджиева беше тогава на времето асистент на Петър Ангелов
и доста така си приличаха като методология на преподаване, но основното беше да ни научат да можем да правим танци, да бъдем професионалисти, да работим професионално дори с читалищни състави. Тоест те държаха на отношението към процеса да е професионално. Тоест това, че водиш читалище или водиш професионален състав, подготовката ти горе-долу една и съща би трябвало да бъде като тебе, като ръководител. Деца викат, може би така трябва да бъде. И имахте ли часове по български танци, т.е. да танцувате вие или само измисляхте? Да, имахме. Кой ви ги водеше? Как беше името? Георги Хинов ни преподаваше по автентичен фолклор. Имахме часове по автентичен фолклор и да, той е една лавина от знания за автентичен и основно за помашки фолклор. Мисля, наистина, аз дори до ден днешен малко съжалявам, че технологията на времето не е била толкова напреднала, за да може да... В смисъл, имахме с някакви клипчета, обаче сега като ги гледаш, те са толкова пикселизирани, че просто не можеш да разпознаеш дори стъпките на клипчета. Да, за съжаление, да. С телефоните на времето. Но имахме сценична разработка, имахме автентичен фолклор, разучаване на дори танцописи имахме. Тези стандартните неща. Стандартните, точно така. Да. Ние, примерно в Пловдив не беше автентичен фолклор, не ни се казваше така, че се казваше ни са български танци, но там учихме екзерсис по-скоро учихме и т.е. пак учиш хора, пак истински танци, но не се казваше автентичен фолклор, казваше се български танци. И учихме много неща към тия хора, които учихме също. По спомен в в часовете по български танци имаше по-скоро наистина разчитане на хореография по описание, по-скоро начина как да се описва една хореография. Аз си спомням, това беше едно от най-гадните упражнения. Защото е трудоемките. То е трудоемко, ние учихме кинетография там. Точно кинетография. Което за времето си било гениално, ама сега като тия камери, тия телефони имаме. Въпреки, че помага от време на време, когато... То е полезно, ама чак път да описвам цяла танц с сигли, някакси сега вече не е подходящо. И ти преподаваш по същото време рисуване в Годеч. Точно така, ако се върнем от началото, в смисъл от самото ми завършване на 12 клас, в началото малко... Понеже аз много се страхувах, нямах самочувствие, че съм готов да се изправя с танцори от Нути в Пловдив. И моята хореограф тогава ми казваше, няма как да стане да не отидеш. Мисля, ще пробваш, ще се видиш, дали ще се успееш и така нататък. Обаче, дори да ти го казват, когато не си сигурен в себе си, мисля, че трябва малко от теб да дойде това желание, мисля, че и повече смелост да се впуснеш. И работех в една пицария като сервитьор и се чудех какво ще правя, смисъл дали ще уча хореография, дали да не пробвам нещо друго, даже бях пробвал и с туризъм да се занимавам. Само, че добре, че не стана, честно казвам. Въобще не съжалявам, че не ме приеха. Всеки има всеки, който кандидатства, има такъв казус и се притеснява от танцовите си умения, защото имат много танцори, които кандидатстват, за Пловдив или където и да е, но пък после разбираш, че те не търсят танцори, те търсят хореографи и творци. Но... Проблема е, че аз не знаех дори 2/4 размер да определя, т.е. не знаех. Аз не бях наистина супер далеч от истината да кандидатствам за хореография и всъщност лятото ми позволи да работя с Мария. Тя ми преподаваше обзето малко музикалност. Подготвяше ме, помагаше ми да се уча да разучавам хора по книга и да разпознавам тактовете и в същото време това беше годината, в която колежката по изобразително изкуство се пенсионира в гимназията. Те търсеха
заместник, докато намерят учител. И председателя на читалището знаеше, всъщност аз там и танцувах, знаеше, че съм завършил художествена гимназия. И дойде и ме попита дали, извинявам се, съм съгласен всъщност. И ще спра това? Не. Добре. Дали съм съгласен да я заместя за определен период от време. Ма в училището? Точно така. Аз мислих, че в читалището ще водиш рисуване, а ти си учител по рисуване. Точно така, той дойде и ме попита и Цецо, супер скучен живот. Тук всичко е много скучно. И аз всъщност си казах, това ми беше една от причини. В 12 клас си спомням, класната ми каза, пожелавам ви, не само на мен, на моята групичка приятели ми каза, пожелавам ви да станете учители и да видите какво от другата страна. И всъщност аз, когато ми го предложиха... На мен ми го казаха същото и ми казаха, ей ти натиса. И аз всъщност, като ми го предложиха това нещо, си казах, оле, това беше някаква клетва, човек и ме стигна тук. Не разбрах какво се случи. Обаче, тъй като работех в един ресторант и си казах, що пък да не? Пробвам, разбира се. Обаче, може би много не възприемах точно какво ще се случи, защото като отидах в гимназията, и първият ми час беше с един 9-ти клас и колегите ми казаха Майко, Цецко, в смисъл първо, че ми бяха всичките бивши учители. Аз влизах и казах госпожо, господине. Те всичките ми казаха, няма, вече не сме госпожо, господине, вече може да ни наричаш при мен. Аз обаче месеци наред ги наричах госпожо, господине. И те ми казаха, влизаш в един клас, който е малко по-особен, проблемен. Плюс, че дистанцията, нали, те са на 16, 15, 16, ти си на 18. Да, човекът може да си гадже с някой от... Може да си даскал на гаджето си. Да, и директорката малко се притесняваше как ще изгледа нещата. Обаче аз всъщност се оказа, че с този 9-ти клас при първото ми влизане, аз може би с влизането в стаята, си казах, аз трябва да съм супер строг дистанциран, нищо, че с тях се виждам в центъра и се засичам, обаче ще трябва да съм дистанциран. И така, и влезнах вътре и часа мина много добре и излезнах и казах, това ми беше, може би, най-готиното нещо, което ми се случи в живота. Чувствах се супер добре, нямаше едно дете, което да не ме слуша в часа. Всичките изпълняваха, аз дълги години наред наистина нямах никакъв проблем с дисциплина. Може би е защото точно си бил по-близко до тях и те са и съпричастни по някакъв начин и те приемат като един от тях, който просто знае повече от тях и ще ги научи на нещо, а не някой малко даже ти си бил на 18, някой много по-голям на години от тебе, който да е поредния, който да им казва деца, вие не слушайте, защото не знам си какво. И колко време изкара като учител по рисуване? 9 години. Цецо, пак ти казвам, супер скучен живот. Извинявай, че и всъщност Георги Хинов се запозна с Мария тогава и той каза, че се отворил филиал в Смолян и че набират студенти и тя им каза, виж, тя всъщност имаше в Пловдив на времето, не искам да говоря много от нейно име, но мисля, че на времето е имало подготовка за ръководители на състави. Много отдавна. Така е почнало. И те са били много малък брой хора. Точно така, те са били доста отсявани. Да. И тя го е завършила на времето и всъщност тя каза, така ли, че аз искам да завърша, така че отиваме двамата, ще се готвим двамата и отивахме двамата наистина на изпит. Взеха ни и това беше човека, който през цялото време, през целите 5 години процеса на образование беше нон-стоп до мен и ми казваше, сядаш да четеш, няма да излизаш. Сутрин минаваше, будеше ме, казваше ми, отиваме на лекции, цял ден ще танцуваме. Аз Вячеслав Кирилов няма никога да забравя, лека му пръст. Той ни преподаваше по класически танци и класически екзерсис и направо ти казвам, това мисля, че беше единственият човек, при който не исках да ходя, защото знаех, че ще ме боли. Аз прекрасно знаех. Той ми е бил и на мен учител по класика и по характерни танци. Аз бях и редовно. Съответно на мен всяка седмица по 2 часа трябваше да се срещам с Вячеслав. То ме нещо страшно е там. Беше невероятен човек. Но той е болката, излизаш целият, всичко те боли, обаче си бил в клас на Вячеслав Кирилов и някак си болката се притъпява. Аз си спомням още един момент, в който този човек изтанцува копаница на палци. Какви истории ще мога да ти разкажа на копаница? Ние сме, бързо само да вметна, ние сме трети курс
и имаме танци на народите. Там характерни танци. Точно. И ние сме вече трети курс танцори народни, ние не сме кофти танцори. Вече целият курс мъжете. И такива диагонали сме въртяли какви ли не и си имаме самочувствие вече, че не сме някакви свръх, ама не сме кофти такива. Ще ни обърнеш внимание, ако не видиш. Сега ще ви покажа, вика един диагонал, викаме господин, какъв диагонал? Айде, покажете ми. Този като тръгна да се върти на 50 и кусор години мъж. Ние не можахме да повярваме, че това не, а още нямаше изкуствен интелект и CGI и такива. Нещо страшно, нещо велик педагог и все още беше и добър танцор на 50 и кусор години. Завършваш го това и после отиваш да учиш съвременни техники. Точно така, защото аз всъщност, докато работя като учител, имаше едно момиче, което се занимаваше с съвременни танци в читалището. И тя беше много малка. Всъщност, те си бяха една групичка от деца, които се събираха да танцуват. И се станаха конфликти между тях и се разпадна групата и дойде председателя на читалището и му пита, искаш ли да застанеш да танцуваш, да преподаваш съвременни танци? И аз казах, съвременни танци, човек, къде? Аз никога през живота си нещо скоро не съм се занимавал и той каза, нали си танцор? Няма. Те са 5 деца, ще се оправиш вътре. А те колко са големи децата? Те бяха на около 12-13 години. Тъмън. Само момичета. И аз влизам първия път, човек, аз си спомням аз не знаех въобще какво да правя, откъде да тръгна, какво да преподавам. И всъщност почнах на времето, тогава имаше още вече YouTube, имаше клипчета. Започнах да се уча от YouTube, да гледам клипчета, комбинации, загрявки, екзерсиси и така нататък, защото аз малко от фолклора вкарвах някакъв екзерсис, да мога да тръгна. И каквото ни си спомнях от Вячеслав Кирилов с неговите класически екзерсис и всъщност така тръгна на шега и изведнъж имаше една група от 60 деца имах. За съвременни танци? Големи, да. И станаха много добри за Годеч и за София област. Просто бяхме много Браво на тия деца. И в един момент си казаха, дай ще го запиша, така да го имам като образование, пък и ми беше интересно да видя какво ново ще науча, защото... То е магистратура, нали? То е магистратура, точно така. В Пловдив и всъщност предполагам и ти си така, като танцор искаш малко или много да развиваш нови качества, в смисъл нон-стоп да имаш някакви нови предизвикателства пред себе си. Да, аз искам тия мои нови предизвикателства, те са обърнати вече по-скоро към хореографията, не като танцор. Но аз повече разсъждавах като танцор на времето, отколкото като хореограф. В смисъл мисля, че докато бях по-млад и исках доста по-скоро да се развивам като танцор, отколкото като хореограф. Въпреки, че в университета нямаше как да не правиш и хореографии, т.е. Ти затова си отишъл? Да, точно така. И така, завърших съвременни танци 2015-та. При кого? Желка Табакова. Да, голяма работа. Това е следващата велика жена. Да, Желка е пожар. Тя е комбинация между торнадо и вулкан. Нещо такова. А преподаваш ли ти Драго... как му се казва? Как му беше фамилията? Драгомир Йорданов. Драгомир Йорданов ми е много близък приятел и ние учихме с него съвременни танци. Вие учихте заедно? Той още не е станал даскал. Не беше даскал още. Не, той точно мисля, че след като завърши го викнаха да преподава, но той беше почнал да учи значи с първия семестър, не точно така, първата година с предната магистратура, но просто беше спрял. Нямам точно спомен причините какви му бяха, но всъщност в един момент живота ме срещна с този Драго и този Драго е една машина. Драже, ако ни гледаш, чакам те тук да дойдеш да си говорим. Драго е жесток. Драго е жесток и като човек, и като танцор. Като танцор дори не го обсъждаме. Да, това е нещо, това е някакво явление този. Дето аз много рядко съм виждал някой, който може да танцува всичко. Да. Да.
ръченица до грузински танци, до брейк, салси и всичко му отива и всичко играе много хубаво. Абсолютно. До съвременни танци. Той сега има много интересни проекти, дето е захванал, ама той ще дойде тук и ще ги разкаже, няма да ги разказвам аз. И така, и всъщност с нея, той ми беше в курса с неговата жена Майя. Се запознахме, тя дойде, даже участва в нашия годишен спектакъл. Тя е невероятен човек. Майчето също е, много блага. Да. Това са, може би, ние още поддържаме връзка с тях от време на време, когато имам възможност хода до Пловдив и ги виждам. И това са едни такива запознанства, които остават за цял живот. Да. И са рядкост, такива хора. И всъщност, успоредно с тази магистратура изкарах допълнителна квалификация за преподавател по изобразително изкуство. Къде? В Пловдив. В академията? Академията, точно така. Две магистратури. Две магистратури успоредно учих и всъщност завърших магистратурата и си казах, махам се от училището. Не искам повече да се занимавам с това. И какво се случи след това? Приятелката ми, аз се запознах с моята годеница, се запознахме в Годеч, на моя шеф Войчо, и се запознахме в един ресторант, сгаджосахме се. Как се казва? Михайла. Да си жива и здрава, Михайла. И се сгаджосахме, 2 години бяхме от разстояние, тя в Париж, аз в Годеч, ходех до Париж. Имаш го като Годеч, София. Ще ходиш къде, какво ще правиш? Да, тя идваше, аз ходех и 2 години и си спомням, имаше една вечер, си говорихме по телефона и си говорихме и си казахме, няма как да продължава тази смисъл от 2 години, смисъл нещата стават доста сериозни. Трябва да се взима някакви решения и тя вика, Емили, ти да дойдеш или аз да се прибера, и аз като чух тя да се прибера. В Годеч ли? Казах, от Париж? Не, няма как да стане, да те накарам аз ти да дойдеш, плюс тя беше в теза, нали. И аз си казах, така ли, че търся някаква промяна за себе си, исках много да се махна от малкия град, поради безброй причини. Да, бе, тесен ти е. Да, разбираемо е. Да, мисля, че дадох всичко от себе си, което имах да дам и в един момент просто исках малко повече да се развивам. На малкия град вече всички ме познавах, аз нямам... Беше ми много хубаво няма да по-нагоре, там. Кмет. Не, никога не ми е била целта да се занимавам с политика. Следващото ниво е да станеш кмет, няма какво повече да помогнеш на града. И си казах, шанс да научиш нов език, нова култура. А ти не знаеш грам френски? Не знаеш грам френски. Аз в 7 клас имахме часове по френски и може би знаех бонжур и je m'appelle. Това можех само да кажа как се казва. Което може би е напълно достатъчно. Да. И отидох във Франция и така на шега и дори много време след това всичките не вярваха, че ще остана във Франция. Смисъл, ти отиде в Париж при Михайла. Така, преместих се при Михайла и оттам вече се започна... Кажи ми сега, айде разкажи за новият живот. До тук беше много скучен разговора. Почти нищо не ти се е случвало. Почти никакви обрати не са се случвали. Почти нищо интересно не се е случвало тук преди да заминеш за Париж. Вече заминаваш за Париж, европейска столица. Да, града на любовта. И си казваш в един момент, тук няма един ансамбъл, да взема да си направя. Кажи, да, като не, аз като отидох в Париж и всъщност в началото си казах, няма да ходя при българи, защото няма да науча по този начин езика. Защото знаеш, като се вмъкнеш в българска среда, всъщност... Не знам, аз съм от младост, аз съм си седял предимно тук. И те говорят компромисен български тук. Пък какво става за чужди езици? И си казах, че не искам в българска среда, защото още не знаех френски език, говорех само на английски. И французите... А те говорят ли на английски? Говорят, обаче доста малко искат да говорят на английски език, първо, и второ искат да видят, аз поне така мисля, че французите искат да видят, че се опитваш по някакъв начин на френски да говориш и след това са по-окей да се отпуснат да говорят. После сега има другия момент, че доста голяма част от французите английски им е с френски акцент и рядко се разбира какво искат да кажат. И става една бариера, в
която всъщност спираш да можеш да комуникираш с хората от среща. И на Михайла приятелите, колегите бяха супер готини, защото те тогава ми помагаха с френския. Аз така като един чужденец отишъл в друга държава, не смееш да говориш много на техния език, защото си веднага си слагаш някаква летва. Аз трябва да кажа правилно изречението, да нямам нито една грешка, граматически да е издържано и т.е. аз си спомням още, те казваха някаква шега, аз я разбирам, искам да влезна и аз да участвам вътре, обаче 5 минути си правиш изречението, човек и този шегата е заминала. Вече не е смешно, да, вече не е смешно, обаче ти още искаш да го кажеш, но толкова мъки си преживял да си съставиш изречение и така. Първата година ходех на някакви курсове и приятелката ми вика, знаеш ли, тук има един клуб по народни танци, искаш ли да ходим? Защото аз имах само нейните приятели като обкръжение и аз казах, с българи много не искам да се занимавам. И тя вика, байде, аз имам едни съученички там, искам да ги видя тъкно, ще отидем и отиваме ние на първата. А тя танцувала ли е танци? Никога не е танцувала. Тя, освен в училище тук във френската гимназия, тя е завършила френската гимназия и се танцували по физкултура. И ще разкажа после една анекдота с тези фолклорни танци. И отиваме на тия танци. Всъщност аз седнах на едно като физкултурен салон беше там, където се събираха, въпреки че беше зала за танци, имаше едни дюшеци за гимнастика и аз сядам там, тя танцува хоран, запознах се с хората и идва тогава ръководителката, Лазаринка се казва и казва, знаеш ли, ние не хапем за народни танци и мъжете могат да танцуват. Стани, танцуй едно хоро и се да смях. Тя не те знае. Не, никой не знаеше, че тия моменти ни обожавам. Да, така ли български танци ли са това? Я да знам какво се прави тук. И аз викам, аз не ме притеснявам. Аз въобще не се срамувам да танцувам, просто не искам да танцувам. Нали, смисъл, аз дойдох, защото Михайла искаше да танцува хора. И те всичките идват и ме сговарят и с какво се занимаваш и аз съвсем случайно на едно от момичета и ми казаха нищо танцор съм. Какъв те с какви танци се занимаваш? Аз ми с фолклорни танци. И те, сериозно ли с фолклорни танци се занимаваш и не искаш да дойдеш да танцуваш? И те всичките вече станаха, хайде ставай, не знам какво. И аз казвам, ще стана да изтанцувам някакви хора там. И си спомням, те правеха 2017 всъщност. Това отдавна бе? Да. Аз мислих, че преди 2 години. 2017 и те честваха 10 години от създаването. Не, чакай сега. 5 години от създаването. Ще излъжа. 5 или 10 бяха от създаването на асоциацията. 5. Коя е тази асоциация? Асоциация Зора. Всъщност... Асоциация Зора. Точно така. Всъщност, как се случват нещата, от това, което са ми казали, това, което знам аз вече като човек, който дълги години вече е там, цели 8. Събират се студенти на времето, 2003, ако не се лъжа, Лазаринка и приятели се събират да танцуват от любов към фолклора, нали така да са с българска среда, се танцува, събират се някакви хора, танцуват си хора. В един момент това се разраства и всъщност започват да отварят ателиета за хора. Събират се все повече хора, идват и французи. След това решават да направят асоциация за български фолклор, която се казва Зора, както се казва ансамбъла. И всъщност със създаването на тази асоциация се създава и сценичен ансамбъл, който започва да участва по събития в началото. Това е преди ти да дойдеш още? Точно така, това нещо съществува много преди аз да отида. И аз всъщност като отидох, започнах да им помагам. Кой го е водил преди това? Тази Лазаринка и имаше едно друго момиче, което се казваше Вера, която поставяше хореографиите. Лазаринка беше като репетитор и ръководител. И всъщност аз като отидох, те за годишнината първи бяха почнали да се готвят и бяха направили няколко хореографии, които по закона не бяха доста така добре направени и аз просто исках, в смисъл, не спазваха да е на 8 тактова фраза. Такива елементарни грешки, но хореографиите бяха доста добре направени за хора, които не са образование Лазаринка и Вера за... Не. Те са нямат образование за... Кеф. Точно така, от кеф и от любов към фолклора. Лазаринка е танцувала в Харалампиев, Вера е танцувала, нямам
спомен дали ми е Да, казано. но са любители, които любители. Няма кой да го направи и са го направили Точно те. така. Да, супер. И аз като отидох и всъщност си казах, докато уча френски език, ще се занимавам да им помагам. Нали? Това ми е нещо, което обичам, плюс че аз много се колебах дали всъщност да продължа да се занимавам с танци и да търся някаква професионална реализация във Франция с танци или да се възползвам от момента просто да си смена професията. И тъй като графичен дизайн от доста години така е нещо, което ме влече и си казах, може би е момента да се впусна в ново учене. И всъщност ти графичният дизайн паралелно с ансамбъл или е само ансамбъл? Това ми е основната професия. Аз съм художествен директор, т.е. управлявам в момента във фирмата, управлявам всички графични проекти. И нямам екип, имам само едно момиче, което всъщност във Франция се нарича альтернонс. Малко прилича на задочното обучение тук в България, но разликата е, че тя ходиш на лекции, но трябва да имаш работа, която да ти поема, фирмата ти поема. По-голяма от стаж, защото всъщност си получаваш минималната работна заплата и си работиш нормално. Да. Платен стаж. Просто ходиш от време на време на лекции и само ходиш на изпити, но трябва работата да ти е свързана с това, което учиш. Яко. И всъщност аз така и започнах в моята фирма. С магистратурата. Иначе съм завършил бакалавър, там завърших визуална техника. А ти и там си завършил? И да, и точно така е. И компютърно изкуство. Къде там? В Сорбоната? Не. В Марн-Равале, един университет до Дисниленд. Завърших и това бяха едни от най-гадните 3 години образование, човек. Когато влизаш на лекции, не разбираш какво ти говорят. Ужас. Слушаш лекции, аз си спомням, ние тук сме имали и театрално изкуство. И си спомням дори по часовете на театрално изкуство, нещата, които ми ги говориха, беше единствения час, в който разбирах за какво ми говорят. И разбирах за какво става, за какво и да речи. Аз мога до някъде да съм съпричастен, аз съм учил в ХТИ, но на български, но горе-долу беше, като имахме часове по аналитична химия или органична химия или физико-химия, горе-долу и аз така гледах на български или говорят какво става. Да, беше доста интересно, особено имахме програмиране и аз в математиката никога не ми е било силен елемент. Оказа се, че и математика трябва да уча. Да. Смисъл, аз исках да избягам от всичко, каквото е много четене и много... И се наби на... И се наби точно там, където най-много се чете, най-много се пише, най-много се... Докато учиш, ти кога ставаш ръководител на... Ами аз всъщност 2017, като започнах, станах ръководител. С Лазаринка започнахме да работим заедно. Аз започнах да преподавам на напреднали хора. Тя се занимаваше с начинаещи. И това е съвместно с ученето ти на точно графичен така. Дизайн на френски. Точно така. До Дисниленд. Точно така. То общо взето ти всичко, както ми го разказваш, е един Дисниленд. Точно така. И започнах всъщност с хореографите да се занимавам. Вкарах малко вече по-сложен екзерсис им направих. Започнах да ги уча на доста по-основни неща. В смисъл, те наистина имаше основно хора, които никога не са танцували. А колко хора се танцуват? В началото имаше... Той е танцов състав, само не е ансамбъл. То там не съществува думата танцов състав, но всъщност ние сме танцов състав, наистина. Спрямо българските критерии сме си танцов състав. Нямате хор и оркестър. Нямаме хор и оркестър, въпреки че тук скоро имаше един музикант, който искаше да работи с нас. Но просто, тъй като с залите ни са малко, не смисъл, нямаме стабилна зала и аз все още не съм се свързал с него да работим. И колко човека са, знаеш ли? В началото бяха 15 на човека, бяхме 5 момчета. 4-5, да, точно така, имаше един французин още на времето и другите бяхме българи. И имаше една французойка и пак само момичета. Ма тия французите откъде на къде пък? Откъде пък? Те са супер любопитни. В смисъл има тези, които се занимават с фолклор. Всъщност в Париж и във Франция като цяло има такива балове, на които има освен френски фолклор,
можеш да учиш и гръцки фолклор. Български не са ни канили, но от време на време мисля, че сега скоро четох един пост, че са правили и такива български народни танци. Той има ли други школи и ансамбли в Париж, освен? Има страшно много сръбски фолклорни... Не, български. Не, български няма. Аз в Париж всъщност говоря, нали? Да. Аз имах една група в българското училище за хора и в Зора. Зора е единствената среда, в която може да се учат. Там играете, имаш си отделна част за хора, имаш си отделна част за сценични танци, за хореографии. Точно така. Всяка неделя има ателиета, ние ги наричаме ателиета, клуб за народни танци от 12 до 2:30 и след това е 2 часа? Има начинаещи, сега тази година направихме средно. Не е една група за 2 часа? Не. Викам, те гати машини. За да можем хората да ги задържим по някакъв начин, защото все пак има хора, които идват от доста години и решихме скоро да направим 3 групи. Допреди беше начинаещи и напреднали, само че това напреднали по-скоро беше средно ниво. Тъй като нямаше ниво. Напреднали за Париж. Точно така. Да. Аз като казвам напреднали, там си ги разделяме за нас така, за спрямо нивото, знанията на хората и така нататък. И всъщност в ансамбъла хората, които идват, са от тази напреднала група. Идват и от начинащи някой път решават, че в народно-сценичните танци са точно като хората. Те са едно към едно, няма разлика. Абсолютно. Да. Така тръгват често хората с идеята, какво пък толкова, аз знам да танцувам и сценични танци. Той като волейбола в зала и волейбола на плажния волейбол, пак е волейбол. Да, но до там. Абсолютно. И в сценичните танци всъщност започнахме с постепенно да надграждаме и сега в момента е ансамбъла с 25 човека. Браво. Колко мъже? За съжаление мъжете са дефицит. Ти играеш ли? Играя, за съжаление, защото нямам избор. Трябва да жени има, обаче мъже няма и нямам къде да бягам. Там съм нон-стоп. Там трябва да играеш, няма как. Опитвам се да не танцувам докато поставяме хореография и докато я чистим, обаче то проблема е, че като си в час в хореографията и малко трудно да не си вътре. Гледаш огледалата и чистиш така. Да, точно така се получава. И всъщност има и бивши танцори вече, една от които е твоя приятелка позната, Албенка. Която страшно много ми помага. Между другото, забравих да ти кажа, много поздрави имаш от Ради специални. Мерси. Да, трябваше да ти кажа извън камера, ама сега ти окавам. Ради, ако ни гледаш, ето предадох. Мерси много. И скоро бяхме с нея на концерт. Да, на Джастин Тимбърлейк. Добре, не ми каза тия неща, защото в Париж като беше Джастин Тимбърлейк. Добре, не искам да знам. Добре. И кажи ми сега за ансамбъла. Какъв репертуар имате? Репертуара е разнообразен. Моята идея беше в началото да почнем. Аз съм много човек, който си слага супер високо летвите и някой път даже хората ги усещам как изнемогват с тия мои високи летви и мисля, че Михаела е човека, който бързо ме сваля на земята и ми казва, нали знаеш, че ние не сме професионални танцори. Малко свали надолу, защото ще се откажат повече. Тя играе. Тя вече танцува, и то танцува доста добре. Не, че е Михаела и моята Михаела, но наистина има талант. И то всички хора, които идват в ансамбъла, трудно, лесно, се справят и в момента играем Лазарки на Дикова, играем Копаница на Харалампиев, Комицко Либе. Леле, кой го играе Комицко Либе? Солиста съм аз. Не бе, много ясно. Да, виж обаче Комицко Либе го танцувам само с опитни танцори и за сега, за съжаление, просто е танц, който изисква малко повече технически. Той не е танц от те така.
Питам те кой го играеш, защото аз в Зорница, преди като играех, имах удоволствието аз да го играя на 2 години. Ами не успявам да го изтанцувам като професионалист, но си давам повече зори и става. Важното е да си там в кетча, не е задължително всички танцуват. Проблемът е, че като някой ти прави забележки, си прави по всички. Остави го това. Най-хубавото на танца е да си го изживееш. Техниката е субективна такава. Тя не е най-важното нещо на света, тя идва с времето. Ама когато го усещаш танца, когато го играеш с любов и го правиш и го ръководиш с любов и го танцуваш с любов или го танцуваш с любов или отнема откъде, то това е танца. Техниката е такова, някакво допълнително, така че голяма работа професионални танцори, колко щеш. Те пък много от професионалните танцори не могат да го играят с този плам, с който го играят любителите. Така че и едното и другото те са... Едните искат да са като другите, едните искат да са... Да, в смисъл, голяма работа. Но това служи доста като помощно колело, когато искаш да приличаш на някого и имаш като показно, доста служи за да се саморазвиеш. Безспорно. Въпросът е, че казваш няколко пъти не сме професионални, не сте професионални. Аз вече почнах на мен Желка Табакова на времето, аз казвам не сме професионални, защото все пак доста така в България, особено от известно време, има една такава... не искам да кажа злобно, но не знам как да си изразя, да съм възпитан и да съм мил. Невъзпитано си, само водата. Говори, аз си взема водата. Това, че когато се опитваш то е ясно, че има танци, които са за професионални танцори и танцори, които имат повече опит. То е ясно, че трябва да си береш, да отсееш това, което можеш да правиш, да можеш да определиш наистина това, за което става от среща хората, с които работиш, какво имат като капацитет да изпълнят. В този ред на мисли, доста често има, примерно, неща, които, при нас политиката е, поне аз съм свикнал, при нас няма такава борба, кой ще успее и ще стане напред. Ние сме 25 и излизаме 25, като трябва да излезем. Аз много искам да имам тази свобода, да им кажа, не си знаеш танца, няма да излезеш. Чао, обаче, като си в чужбина, това нещо няма как да функционира по този начин. Поне аз така мисля, може би някои състави си позволяват да го направят, но... Ама да стига си се Но аз смятам, че като си в чужбина... Значи така е правилно, щом ти смяташ, защото ти си най-отпред и ти решаваш. Аз дам всичко от себе си, всичките да вървим. За мен екипната работа означава като тръгнеш, всичките да вървите като едно колело да е заедно. Точно така. Когато има някой, който изостава, да му помогнеш на този човек, така че да може да върви напред и всеки си има капацитет. Хасли ли са танцорите? Искат ли да... Много. Толкова цялата група е с много яки хора, наистина първо ние сме страшно цветни хора. Това, което е много готино, това, което много ми харесва е, че наистина всеки идва от различен кът на България, всеки е със своя си характер, всеки е със своя си диалект. Носи... Париж не ги е развалил. Не. Грам и всъщност това, което сме е, че се събрахме сега в момента, сме една група, която е супер сплотена, смея да твърдя, че сме супер сплотени. Сега не сме първи приятели да се виждаме всеки ден, не е нужно. но когато се видим е момент, в който си сред хора, които обичаш, хора, които им искаш кеф да си говориш с тях, да споделиш момент. Аз на моменти съм супер гаден, защото съм естествено хореограф и имам още това възпитание от да си строг, да си цербер, нищо, че работи с възрастни хора. Аз някой път даже... Какви са? Това е средната възраст. Възрастни хора, като кажеш? 30 на 30... има хора на 40, има хора на 50, има хора на 17.
Възрастни хора на 40. Едно е да работиш с деца на 17, друго е да работиш с танцори на по 30-40, нали? Разбира за какво имам предвид. Да, аз те разбирам, ама търся шегата в това, че 40 годишните са възрастни. Аз не се определям вече като смисъл възрастен, но не се определям като много млад, нали? Краката вече си казват... се, човек, разбира се. Да, разбира се. Но исках да кажа, че просто той, когато започваш на късен етап да танцуваш, самото ти тяло има капацитет, смисъл, зависим, това е много персонално. Той трябва да се адаптира, танцуването ползваш мускули, дет не си ползвал никога. Абсолютно, точно така и т.е. съответно няма как да ги третираш тия хора, като се едно са ти на 17 в залата, да изтанцуват. Да ги гърбиш. Само шопски танци. В смисъл сега Ники Несторов дойде да постави на Мегдана. Неговия. Точно така. Той е на баща му. Така да е, на София 6. Точно така. Да. Но тъй като аз в Годеч съм го танцувал, имах музиката и исках да направя един шопски танц за фестивала на Мегдана на другата България и се колебах между Графска сюита на Манов и между на Мегдана. И всъщност, тъй като в колебанието дойде, защото няма много мъже. И всъщност си казах в Графска сюита, можеш да го ползваш, нямаш точна бройка мъжена, обаче пък мъжете правят, в смисъл, и двата танца мъжете ги правят. В повечето танци, дето имат мъжете ги правят. И обаче в Графска сюита има доста малко женска игра, в смисъл, те са наистина само за фон. А пък при Ники в Намегдана имаше доста цвят на фигури и си казах, може би стратегически ще го направя него и го писах, аз не исках да го занимавам да дойде, да го поставя, но пък исках все пак да дойде и да ми каже дали правилно, защото ние в Годеч сме го танцували по много по-различен начин от тях и аз му казах, виж, аз ще се занимая с танца, в смисъл ще почна да го уча, защото те няма, тук са работещи хора, не са като в България да ги им кажа 3 дни. Пускайте си отпуска и от сутрин до вечер ще танцувате, те половината ще гледат с патерици, ако трябва да го направят това. Така че се събрахме и аз малко по малко почнах комбинациите и Ники дойде, само преработи всичко, каквото виждаше, че не е окей, основно при жените и при мъжете не е малко, де. Значи ти си го поставил, той е дошъл само да го изчисти. Той като казваш малко да го поизчисти, доста си чисти. Не съм казал малко, казах да го изчисти. Да. Дойде и доста си чисти и аз се оказа, че доста от нещата въобще не ги знаех така, както той ги показва. Смисъл, доста имаше, така че съм му благодарен и първо, че дойде Ник е супер, той е много добър човек. Дойде дели от времето си да работи с нас, плюс че страшно много вдъхнови хората, които аз това, което най-много се радвам, че имаха възможността все пак да работят с човек, защото и ние каним, след малко си говорим с теб, ние каним и хореографии за хорца да правим такива стажове, но ансамбъл имаше възможността да работи с професионалист от среща, с друг човек, който не съм аз. То е много полезно това. Да видят малко по различен начин как се работи, да усетят друг вид дисциплина и мисля, че това наистина и на тях страшно много им хареса и страшно много ги вдъхнови. То е много полезно. Аз ти казах, че направихме в школата, дето ръковода кукли. Ние я поставихме заедно с колежката, аз поставих на мъжете играта, тя постави на жените и като я направихме танца, както ти като си направил танца си викнал Ники, аз така викнах Никола Колев, който е първообраз, не знам дали е първообраз, но го е играл кукли много време в държавния ансамбъл. И трябва да ти кажа, че беше и ние бяхме като ученици с госпожата и децата и танца изглеждаше след в края на неговото идване, изглежда както трябва, защото той дойде да го види и да го пипне и да каже от неговия опит кое как се случва. А къде имате участие? В България няма ли да идвате да играете? В България сме идвали веднъж на Микрево и даже... на Микрево е голяма сцена. Да, Микрево е... Да, и успяхме да вземем първа награда. Кога? 2023. Скоро. Скоро беше. Скоро и това беше един много голям кеф за всичките, защото това беше... Извинявай. Разбрали сме се, като стане един час да ми казва, но малко по-дискретно. Добре.
Аз ще ти оставя една минута. Не, извинявай. И това беше един много як момент за всичките, защото беше да танцуваме на българска земя. И Ама ти ги доведе всичките 25 всичките човека. дойдохме. Яко. Липсваха 2-3, не бяхме 25, обаче дойдохме всичките. Яко. И беше много готино, защото нали, така, първо в българска среда, нас българска сцена, никой не знае. Аз въобще не съм се надявал да взимаме награда, защото нашата идея въобще не беше такава. Нашата идея беше да дойдем на почивка в планината, в Микрево, на свеж въздух, да сме си ние си, да си направим нещо като тимбилдинг. Да. И да излезнем за първи път да танцуваме на българска сцена. Яко. И всъщност като излезнахме, и въпреки че не ми беше това идеята, аз не обичам да излизам и да се резила на сцена. Много ясно. Стопих лагерите. Да, стараеш се да се представиш най-добре. Поне като дойдат да кажат, те от Париж добре танцуват, нали? Да. Обаче тогава всъщност така стана, че съвсем неочаквано взехме първа награда и те даже част от танцорите трябваше да си тръгват вечерта за награждаването и аз им казах, не мога да си тръгнем, защото трябва да танцуваме. Няма как на гала вечерта ни карат да танцуваме. Да. И съответно, останаха, танцувахме и веднага след концерта всичките си, който трябваше да си тръгва, си тръгна. Си тръгна за Париж ли? Трябваше да се прибира, защото имам и две деца, които са на училище и едно от тях трябваше да се прибере. Набързо едно конкурсче в Микрево и се връщаме после в Париж. Стандартно. Точно така. Стандартно. И на къде върви този състав? Имаш ли какви са планове? Какви са бъдещите творчески планове? Не те питам това, питам те на къде върви състава. Върви, аз все пак се надявам всячески да можем да привлечем мъже, да могат да дойдат, да се смисъл, той има, но доста често повечето работят и в Париж е страшно голям град. Значи, сега след този подкаст. Като викаш, като дойдете в България. Ще пръснат мъжете. Айде, ти идвайте в Париж да работите. Ще сложиме субтитри отдолу и за парижани да гледат. Значи след това ти участие гръмва, Париж вече е наш. И това ми е на мен една така скрита мечта, мисля, че не е само на мен, мисля, че и на всичките такава скрита мечта да има повече, защото идват от време на време жилки, танцуват. Искаш да кажеш, че мечтата не на всички е да има повече мъже? За съжаление в българския народ. Но казваме в танцовите състави, искаме да добавим, че искаме плановете са ни най-голямото нещо, за което се готвим винаги, това е на фестивал на Мегдана на другата България. Той къде се състои? Тази година, той пътуващ фестивал и всяка година е в различен град, различна държава. В Европа? В Европа, разбира се. И тази година, т.е. следващата година, тази година беше в Лион за 10 годишнината. До година е в Мюнхен, Германия, и чакаме с нетърпение да видим каква ще е темата, да се впуснем в едно ново творческо предизвикателство. Той не е конкурс, е фестивал, на който събират групите. Идеята от чужбина. На този фестивал е да се съберат групите от чужбина, които станаха страшно много, и фестивала се разрасна, защото аз не съм участвал в началото, за един ден с някакви 10 на състава. Аз започнах в Милано, беше първият фестивал, който отидох, и тогава имаше страшно много състави, беше целият ден. Браво. Сега тази година в Лион бяха 3 дни. Да, и са ходили хореографското училище. Там една от моите танцорки също е ходила да играе. Тя танцува, нали? Тя сега ще е 12-ти клас тази година, те разказва, че е много готино. Това е фестивал, който трябва да се изпита. Не знам за българин, когато дойде в чужбина, дали ще значи нещо, но за нас, хората, които сме в чужбина, това е момент, в който наистина смисъл настръхваш. Чуваш само фолклорна музика, виждаш само фолклорни костюми, български фолклорни костюми. Усещаш ли се по някакъв начин, че си пренесъл тая... Вие да имате, както казват, всички тия хора са 90% и повече са българи. Мислиш си, че и те повечето са танцували най-вероятно и преди. Да кажем. Част. Да, част от тях. Мислиш си, че това, което ги връща в България за няколко часа седмично, всъщност сега звучи много патетично, ама че ансамбъла и тези групи, които са из цяла Европа извън България,
по някакъв начин това ги връща за малко поне тук. О, да. Ама обсъждате ли го това, т.е. говорят ли го това или аз само си го представям по-романтично? Едно от местата, където всъщност за първи път го чух този израз "моята глътка България", това беше в българското... Да, това беше в българското училище, в Кирил и Методий в Париж, едно от българските училища, защото то не е едно, от директорката. И всъщност този израз започна леко по леко да се чува и при нас в ансамбла. Преди сме си говорили, нали, в смисъл момента да си с българи. В смисъл, то наистина все едно си в България. Мисъл, говорим на френски в ателиетата, защото имаме французи, но е основно български език. Превеждаме аз част от танцовите елементи. Се опитвам да ги преведа и на френски, ама то трудно е, защото не съществуват. Въпреки че доста и от нещата са от класиката. Мога да ползваш, балетните. Да, точно така правя някаква връзка, въпреки че ми е по-лесно даже някой път, като да си използвам, примерно, хлопки, си превеждам директно на френски. Хлопки примерно, да се оправят. Им кажа кончета на френски и те се чуят откъде тия коне тичат в момента. Нали? Но да. И да, мисля, че това е момент, в който всичките се чувстваме малко или много, се връщаме в България. Нищо, че не сме на българска земя, но си изцяло на български. Заслужаваше ли си да отидеш в Париж? Освен като изключим Михаела. Не съжалявам в нито един момент и дори с нея и с други хора си говорим. България ми липсва, но не знам, всеки път, като се върнем тук и има тази меланхолия, нали, като си във Франция, нали, България, въпреки че вече си, нали, с професионална среда, имаш приятели френски и не само български. Мисля, че при мен много неща така в живота са ме накарали професионално малко да не се чувствам окей тук. И дори като се прибирам сега, ми е приятно да се видя с нашите, приятно ми е да поседя, но има неща, които малко ме дразнат. В менталитета ни, в мисленето. Говориш за танцовите среди или изобщо генерално? Генерално. В танцовите среди нямам вече такъв досек, в смисъл тук, като се прибера, аз познавам тези, които си ги познавам като танцори и като хореографи, виждаме се от време на време. А следиш ли в България? Ами да, следя. Аз имам и доста колеги от университета, с които сме работили и ги следя какво правят. Следя тук какво се случва наистина. Гледам това топ 10. Жестоко е това. Да. Аз много харесвам като идея. Защо го харесвам? Защото ти отиваш. Аз никога не хода да се състезавам, където и да е. Обаче, този конкурс те задължава да се представиш много добре. И ти на което и на 10-то място да си, ти пак си дигнал нивото на състава си за подготовката за това, което е жестоко. Не, и това, което показва всъщност, защото много голяма част от участниците са читалищни състави и се показва как наистина в едно читалище колегите могат да работят с деца, които идват, това не е хореографското училище. Ама ти видя ли тази година? Те са на доста професионално ниво. В топ 10 тая година аз ги гледах и полуфиналите и финала. Те са приказни състави всичките. Да. Всичките бяха кой от кой, дете се вика, кой да хванеш. Те заслужават да са там. Жестоки. Абсолютно. А какво е нещото, което... Сега искам... Ние отиваме към края. Сега хубаво е преди да си кажем позитивните неща накрая, да кажем и твоята гледна точка. Кои са нещата, които те дразнат ако имат... Нали, тия генералните неща, ние всички си ги знаем. Да. Ние сме на Балканите. Такова е. Даже имаше едно клипче, като се разхождаш в Западна Европа, как не те е страх от никой, защото всъщност ти си опасността. Да. И така ходи. Но кое е нещата, които не ти допадат в танцовите среди, които виждаш тук?
Сега като се разбираме, че това е твоето мнение, Да, то не е... точно така. Като... е ясно, че това е моето лично мнение, това не е нещо, което според мен всички споделят. Да, но щом ти обръщам внимание, значи някой ще каже, че това е общото мнение за всички. Аз искам твоето мнение като човек, който работи от 8 години в Париж и там занимава с това, което ние правим всъщност тук на местно ниво. Затова те питам как изглежда оттам и какво казват другите другите ти танцори за тук, каквото се случва. Ами те танцорите нямат този поглед, може би. Не знам, никога не сме си говорили, нали, какво мислят. Те като се прибират в България, доста голяма част от хората и ходят от време на време на танци по клубовете тук. Което е яко, защото всъщност и те научават някакви неща. Някакъв път аз научавам други от тях и това е някакъв взаимствен опит. Да. Мен това, което най-много може би отврати, това, което ме накара наистина да взема едно такова радикално решение, нали, да се махна от България, беше, че аз отдеве ти споделих, че фолклора стана един бизнес, се гледаше, което няма, от една страна няма лошо, но от друга страна има лошо, защото всъщност никой не го прави вече с тази цел, с която фолклора е. Лошо искаш да кажеш, че ако е само бизнес? Ако е само бизнес, за мен е лошо. Да. Защото фолклора като цяло е нещо, което трябва да бъде предавано и да бъде като наследство. А не да бъде правено само за да ги гледаш хората от среща като 20-левка. То в един момент това, като ти е професия, ти няма как да не го правиш. Каза 20-левка, защото си говорихме преди това за как водех детските градини. Става въпрос, че с тези клубове на народни танци, които почнаха да излизат, аз от една страна, нали, се кефа, защото хората научават, почват малко или много. Аз ми прави впечатление, че сърбите, примерно, те са много по родолюбци, много по-патриотично настроени. Не казвам националисти, подчертавам патриоти. Защото националисти за мен Ти каза, че в Париж има много сръбски групи. Точно така. В Париж има страшно много сръбски групи и всяка група има по минимум 200 човека. 200 човека? Минимум. И те какво правят? Играят хора и пеят песни? Не. Те са с сценични танци, човек, и аз мога да ти кажа, че са на полупрофесионално, дори професионално ниво. В Париж сърби? Точно така. Те са на много голямо ниво. Аз вече с една от групите се разделили и имах малко опит с тях, защото търсих си мъже танцори за разчуклийска свита на Иван Донев. И дойдоха сърби да танцуват, защото българи естествено не успяхме да намерим такива, които не искаха да им се путат. Не професионалисти. И дойдоха и аз след това трябваше да им върна. Малко се чувствах като исках да отида първо да потанцувам с тях и те трябваше да участват на един конкурс. И ходих да им помогна аз. Въпреки, че нямаха нужда от мен като българин, защото те имаха толкова много мъже, че просто аз отидох по-скоро там отлично да се чувствам окей. И на какво се дължи това според тебе? Че те повече си ценят тяхното, отколко ние? Ами не знам на какво се дължи. Защото едва ли сте вие само 25 човека, които играят пред тебе българите в Париж? Винаги ми е било странно как така може в Париж и не само в Париж, в Лондон е различно, защото Лондон първо има страшно много българи, повече българи отколкото в Париж, но винаги ми е било странно как така има само един ансамбъл и хората отиват си, смисъл има моменти, в които сме 70-80 човека и нали, не на куп заедно събрани, но има хора на периоди са. Но ми е било чудно как така няма толкова много желаящи да се танцуват с народни танци. Една от причините може би е, защото Париж е много голям и трудно се достига от точка А до точка Б. Особено когато ти е събота и неделя, ти е почивния ден. В неделя някакси много малко хора се навиват да си го отделят, да ходят цял ден да го изкарат в танци. Но да, това, което наистина на мен започна да ме така отблъсква от тук да работя, отдеве използвах по-скоро думичката отвръщава, но по-скоро исках да кажа отблъсква, е, че така става тук вече фолклора. Мен това още много ме дразни, е, че когато излезеш навън, особено когато преподаваш хора, и хората като излезнат навън на Мегдана, съвременния Мегдан,
дори едно право хоро не могат да го изтанцуват заедно, защото всеки знае различен вариант и никой не иска да танцува общо с другите. Всеки си прави кръгче индивидуалистично там, клуб с клуб и всъщност идеята на фолклора да обедини... Идеята на хорото. На хорото, да, извинявай. Да обедини го няма, вече не съществува. Всеки клуб си е индивидуален, опитва се по някакъв начин да изпъкне нови разработки. Автентичен фолклор, това е останало някъде назад във времето. Да, това е мръсна дума. Има клубове, които се опитват, ама толкова не изпъкват отгоре, че всъщност... Да, по-скоро тези, които го изследват и го търсят, са по-скоро изключения, да, може би. Ами аз виждам и, че хората, които идват, за съжаление, то малко зависи от хореографа какво преподава, но... То така, то там идва. Аз, примерно, тия зелени салати, мелени салати, не ги обичам, не ги знам, не искам и да ги... Аз тях ги научих от Мими и Асен, като бяха на гости. Аз не знам кога ще ги излъча тях, ама те ми казаха за тях, аз не ги знам. Зелена салата е топ име за хоро. Не мога да кажа, че преподавам изцяло автентичен фолклор, защото има доста преработки, но гледам да не се впускам в това, примерно една ръка, те имат 10 000 варианта на ръка. Ясно е, че който иска може да научи и 25 000 варианта, ако иска, да е свободен е колкото иска да научи, но ние си знаем една, две, три и аз съм им казал 100 пъти, че за мен законът е такъв, когато отидеш някъде, като не танцува твой вариант, ще танцуваш с масата. Да. Първо е яко за тебе, защото научаваш нещо ново. И второ, като искаш да се показваш колко си велик, отиваш в Филип Кутев и танцуваш. Стискаш зъби и отиваш на конкурс и пробваш и там хореографът ти казва всъщност, че не си толкова велик, колкото си мислиш и ти продължаваш да си играеш на отделното хоро отзад. Цецо, дай да кажем нещо позитивно. Нещо хубаво да кажем. Нещо позитивно... Що не играхте на Олимпиадата? Не са ни поканили. Вие сте играли и отзад. Нещо позитивно мога да ти кажа, че наистина нашия ансамбъл почна страшно много да слави България. Като казвам слави, не да печели награди, а казвам да участва в големи мероприятия. Имахме честта да участваме в ЮНЕСКО, да ни поканят да представим българския фолклор. Имахме честта да участваме в един център 104 в Деня на франкофонията. И общо взето това бяха някакви такива покани, които са на световно ниво. В смисъл, в ЮНЕСКО не танцува кой да е. Да. Смисъл, там е... И за нас беше първо чест, че сме стигнали вече, може би, това ниво, в което можем да излезем на тази сцена. И второ, чест за това, че можем да представим България, да сме такива носители на България в чужбина. Мога понеже аз знам за групата ви във Фейсбук, която ще сложим подолу в описанията, ако искат хората да следят. Има ли друга да къде? Имаме Инстаграм, имаме ТикТок, имаме си сайт. Сайта обаче ни е доста аматьорски през Wings. Ще ми ги пратиш всичките неща, за да мога да ги насложа отдолу, да мога да ви следят хората. Цецо, много ти благодаря, че ми беше. Аз много благодаря за поканата, беше много приятно да си поговорим, надявам се да не е било нещо скучно. Видя, че не беше много страшно, не сме се изпитвали, беше прекрасно и мен беше много интересно да разбера всъщност как се получават нещата в чужбина. По същия начин, както и тук. Не е по същия начин, защото тук може да си играеш с... до някъде да се изхитриш, ако си малко по-хитър, да използваш народопсихологията, за да привлечеш хора. Докато там си на чуждо място, където трябва да си направиш собствена къщичка, която да ти напомня за вкъщи. Играеш с... може би носталгията малко. Да, но е прекрасно нещо, че го има това. Надявам се да дойдат повече мъже в състава и повече жени и да си кажеш в един момент... повече жени ще ме... ще кажеш в един момент... Да можеш да кажеш в един момент: съжалявам, аз не мога да приема повече хора в състава, просто няма място. Да. Намерете ни по-голяма зала и така. И като идвате надявам се да дойдете в България, следващия път, като дойдете, да кажеш, за да обявиме и да дойдем да гледаме. И така. Благодаря ти. Мерси много за поканата. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се и както носи поверието, който не се абонира, ще бърка на сцена. Чао!